Така, добре дошли отново всички в YouTube. Dungeon Siege, Кралството на Еп или Подземна обсада. Така, значи последния път, когато последното видео, бяхме вече приключили с гробищата, току-що излязохме от там, с двете ни героини. Те момичета. Не, тук има някакъв проблем с настройките на Лора. Не. Видяхте, че тя атакува. Ние не искаме да атакува. Hold ground. Ето сега, като сме вече... Да, точно така. Двама човека. Двама души е много по-лесно. Да убиваме вълци и други гадинки. Но пак трябва да внимаваме, защото Лора е слабичка. И да, промених отново настройките, да може да е на hold ground, а не да напада веднага. Божичко, огромен паяк. Този наранява ли? Не наранява чак толкова много. Мисля, че ще нарани повече, но не беше точно така. Мисля, че в оригиналната версия, без Legends of Arana допълнението, тези паяци всъщност нараняваха много повече. Не знам дали това е заради Legends, заради допълнението, че са го намалели малко това. Поражението, щетите, които тия паяци нанасят, не съм сигурен, но както и да е, важното е, че го спукахме. Така, и сега се продължаваме по пътя за Stonebridge. Ето, насаме пътя за Crypts, както пише тук, гробницата. Но натам е пътя за Stonebridge. О, ето е, че тези доста нараняват. Е, Светлана току-що получи още една точка сила. Супер. Вече има сила 12, което означава, че помните ли тези братички, 14 до 17 щети или поражение може сега да я ползва. А тази другата брадичка ще я дам на Лора. И така. Значи. Това е малко по-обикновена. Чак. Не е толкова добра. Да. Книгата с заклинанията. Нека да я дам на нея. Тя също ще я ползва. Евентуално. Не сега. Защото тези заклинания... Мислех си може би тези огнени топки малко да поразвия огнените ни умения, да може да ползвам и тези магически огнени топки, които се въртат около нас и стрелят враговете. Но мисля, че няма да е нужно. Така, също така си мислех... Оп, момент. Така. Също така си мислех и тези доспехи да ги дам на Лора. А доспехите на Лора да ги дам на главния си герой, да може точно така тя да има малко повече жизнени точки, понеже главният ми герой Светлана вече има доста, току-що получи още с допълнителната сила. И така мисля, че ще е по-добре за... Ще даде по-големи шансове на Лора да оцелее. С други думи. Така, какво имаме тук? Нищо. Е, добре. Запалена къща. Ето Stonebridge. Каменния мост. Малко с лък. Така. О, тук има тези доста. Така.
Оп, знаете, че тези удрят яко. Оп. Оп, ето. Че доста яко удрят. Браво. Само така. Помните бързите команди 1, 2, 3. Се сменяме оръжията. Да. Като малък аз не ги използвах бързите команди, то трябва да кажа, много улеснява играта. Adventurous Handbook. Some formations are better suited for different situations. Да, някои формации казват, че са по-добри за някои ситуации. Точно това, което обясних и вчера. Само така. Тя пак обикновената брадва. Добре, ще я вземем. Тие не са толкова... Firepoker. Meat и месо. Т.е. за подклада на огъня и за и месце. Ще се пекали тия месце. Игромант. Куче. Дари го. И така. Нека да доизбием и тези малки неприятни гадинки. Така. Ето. Ма и това беше всичко тука. Сега обаче имаме и тази висока кула. Ето също можем да влезем да потърсим нещо. Какво има? Само така. Още нещо? Не. Добре. И е така. Тогава да се качваме в кулата. Така. Тия са още от слабичките, само 12 жизнени точки. Малко трудно, а? Все още да ги ударим. Така, оп. Е, а нагоре. Точно така. Продължаваме нагоре по стълбите и тук има още бурята кутийки. Да видим. Са стрели отново. Колкото и нелогично да е това. Но... Оп, и тук има един голям некромант. Можем да се справим с него. Само не би улора, моля те. Mage Leather. Броня за магиосник. Доста слабичка. И Норасо. 6 защита, нужна интелект 13. Така, и това е Weekend Battle Ball. Swap Boy and Luck. Това е като нейния, нали? Да, абсолютно същия. С десния бутон, между другото, бързо можете да сменяте оръжия. Ето. Така можете да проверите на бързо дали е по-добро или по-лошо. Така че като го гледате, пак е същото. О, това е добро. Sealed Leather. Още по-добра броня. 23 защитни точки. Хоп. Значи това е за моята за Светлана. Точно така.
Коли взимам тия работи? Файрпока. И защита 16. По-добре да се стои с тая. Ти дава жизнените точки за сега. За сега. И така, можем да излизаме. Можем да излизаме, да се връщаме на царския път. Точно така. Оп, мога да не виждам, а така. Насам. Да. Ехе-хе. Само така. Стреляй. Тия са корави. Айде. Така, събери златото. И продължаваме. Айде, а така. Вау. Стреляме. И продължаваме напред, защото тук няма нищо ново. Нападение от всякъде. Трябва да съборим поне трима. Двама, айде. А, ето че Улора падна. Много яко удрят. Е, добре, сега само трябва да изчакам да се събуди. Ето виждате червено, става портрета в червено, когато свърши жизнените и точки. Това не означава, че е умряла, а просто е без съзнание в момента. Проблема е, ако продължават да я удрят. Това показва, че не трябва да продължават да я удрят. Ето, събуди се. Защото ако, ако е без съзнание, падне точно така, както беше в момента и продължават да я удрят или да я стрелят, тогава вече може да умре. Което не означава, че не можете после да я съживите. Ето, тук има, запазва съм се това заклинание. Резурект. Възкресение. Възраждане. Да. Като малък си мислех, че убият ли ти един герой, край. Няма как да го спасиш, но не е точно така. Не използвах много заклинанията. Но сега да. Близо ли си някъде до... Да, още малко и ще получи една точка. Dexterity, т.е. ловкост. Получи една точка. Пак нападат. Не убивайте Улора, моля. Ама той точно не я напада. Тази игра винаги е така. Нападат този герой, който видят първи. И Светлана получи още една точка. Ловкост.
Оп! Пак я събориха. Ами да, слаба е още. Слаба е още. И сега пак трябва да чакаме да се събуди. Може и тези секунди да ви ги спести от видеото. Да, май така ще направя. Така. Увора се събуди. И можем да продължаваме. Значи с тези 10 допълнителни жизнени точки сега тя получи 78. Да, точно така. Ами да. Още не е на нивото на Светлана и няма... Няма всъщност никога да бъде. Ще продължава да се развиват и главният герой винаги е най-силния. Не винаги, а вие може да спирете да не го направите най-силния. Но по принцип е така и аз предпочитам да е така. И защо? Хубаво, само стрели. Пълна логика от всякъде, нали? Има още един главатар някъде, мисля. Що съживи един мъртвец. Но когато ги съживяват, те са много слаби и нямат оръжие. Бияте си умръци. Злато и малко капанчета. И така. Ето го главатаря. Да го отслабим. Оп. Стреляй. Оп. И той му е да уби Лора с може би два удара. Добре, че и те пропускат доста често. Не уби толкова бързо. Корнърс Баклер. Кронър, извинявайте. Крохар, да. Малки буквичките не мога да ги чета. Сила 13. Нужна. Защита 5. Това е магически щит, който Светлана ще може да ползва след известно време. Така че ще го запазим. Браво. И така, поразмазахме ги. Деца вика. Светлана е трето ниво вече с лъкове и стрели.
просто. Няма кой да се мери с ние. Woman at arms. Жена войник. Специалист с оръжие, с други думи. Да. Така. Ще имам пули. С стрела. И нищо друго. Това е плажа. Виждате. Не можем да влизаме много навътре. Водата не могат да плуват нашите герои. Чу се нещо като нож някъде. Да пада. Още избити тук селени, както виждате. Нападат ме отгоре. Понеже ме вижда, че съм тук и ме атакуват. Да. А. Браво. Още комари гигантски. Великански комари. Стреляйте. Да, може би с допълнението Legends of Arana са направили тия паяци малко по-слабички. Защото наистина само с два удара можеха да те убият. Пълна лудост от всякаква гледна точка. Е, поне малко по-издръжлив трябва да е героя на тия работи. Бяха прекалено корави, да. Оп. Много, много, не. Назад. Назад. Лора обаче могат да я убият с три удара. Светланка издържа малко повече. Още едно заклинание, ако не го ползваме, поне ще го продадем. Почти сме вече в града, между другото, Stonebridge. Почти. Така. Мамицата. Така. Право. Спите, кучетата. И тук има още доста от тези, както виждате. Чака да ги привлечем, да дойдат един по един. Иха! Е, сега ще го съживи, но... Вижте, ще го съживи само с 5 жизнени точки и без оръжия. Падай. Докато удрят Светлана, сме добре. Тя издържа. Айде. Така, разпием всичко и 11 жълтици. И така, това беше. Да, няма повече. А, ето тук има още някой друг. Още някой друг нещастник, не храни майко. Стреляйте. Оп.
Така, това беше. И ето го и входа на Stonebridge. Further information about stats, skills, combat and spells can be found in this handbook. Да, значи, ако се нуждаем от допълнителна информация за умения, статистики, бойни умения и така нататък. Да проверим. Да проверим книгата. Не тази книга. Къде? Тук сигурно някъде. Не го прочетах цялото. Няма значение, аз знам как се играе. Ако вие не знаете и искате да запробвате, може да се го четете. И ето да, Stonebridge. Ето че пристигнаме. Our beleaguered hero entered the battle-worn gates of Stonebridge. Who could know then that the arrival of one humble farmer from the fields would change the very course of the kingdom? И ето вече сме в Stonebridge. И тези са стражите. Welcome to Stonebridge, stranger. Fought your way past all those crooks. I guess the mob that blew through here last night must have moved on to the farmlands. Аха. Учурен е от той, че съм дошъл чак до тук и съм избил всичките тия кръги. You'll have to forgive the mess. We're still recovering from last wave of crook that broke through the gates. I think most of the shops are still open for business, but they won't have much left after the looting. Все още има магазини на пазара тук в града, където може да си купим нещо, но някои от нещата са откраднати от обсадата. Кръгите, да. И ето, че това тук, виждате, е Гьорн, човек, който трябваше да търсим. It don't take a wizard to smell the goblins behind this crug raid, but the overseer of Glacier needs to be told what happened here nonetheless. In Europe for the task, then I go. И така, ето че Гьорн и той също иска да се присъедини. Това е неговия катапулт тук, що каза, са го запалили. И трябва сега, той смята, че гоблините са зад тази атака. Те са настроили кръгите да нападнат хората. Има някакъв таен замисъл. Някаква тайна замисъл, някакъв заговор срещу хората. Искат да ги нападат и да ги унищожат. Зловещите същества. Гоблини и други. Така, Гьорн е със сила 11. Пак е по-слаб от Светлана. Доста по-слаб даже. Но тъй като е за безплатно, можем да го вземем за безплатно, май ще приема. И така, вече имаме още един другар, Гьорн. Ето че току-що си довършихме мисията или задачата от първата глава. Вече сме глава номер 2, Journey to the Overseer. Път към Overseer. Този, който е начало на града, в този случай нещо като кмет, но не е точно кмет. Само че в по-старите времена, да, Overseer. Който е отговорен за защитата, за администрация, за всичко. Така. Намерихме Гьорн и той е вече с нас. И ето че Гьорн има си оръжия, че можем да му ги дадем. Бутушки. И ето че тук имаме някои други работи, които мога да му дадем. Мога да му дам 9 до 15. Всъщност той лок е по-добър. Защо ли не ползвам него? А този да дам на Гьорн. Така. И тази броня по-добра от неговата. Неговата е 11, тази 16. Точно така. И другите работи са за продажба, мисля.
Така. Добре. Мисля, че всичко е добре за сега. Можем само да продължим. Да. Калис. Whoever told this stupid crook he had reached skeletons and set fire to the people's houses, homes, should be put to the tenstone for what they have done. Оплаква се жената. As if the raid weren't bad enough, those crook vermin have brought those terrible insects from the mountains. Оплаква се за, да, насекомите, за кръгите и за всичко останало. Голяма мелница. Нека да огледаме града, да видим какво има, какво няма. Алания Белстоун. Блестоун, да. You're the first farmer to come to our mill since the horrible crook started the rampage. Първия фермер, който идва след нападението и така нататък. Да, since the crook made off with most of our food stores and the farmers aren't delivering their grain to the mill, we won't be able to feed ourselves for more than a week at best. Няма да може, само за една седмица ще имат. Trying to get up to the beach to catch some fish. Aha, да. But it looks like the crook left behind those terrible scrubs. Aha, не иска да лови риба на плажа, но има гадинки на плажа, паяци и така нататък. I could never do it with your brave. You're brave and think you can clear off the beach. It would mean a lot for the townspeople. Aha. Да изчистим плажа за тях. Ако можем. Изчистим тук, южната част. Сега тук има още една част в самия град, не и ние може да изчистим. Да. Но там няма нищо, съм сигурен. Капитан. You're safe enough here for now. I think the crook have bad taste for us after the slaughter we handed them last night. За сега тук сме безопасно, се опитва да ни каже човека. Руините на Western Cross. Westernната пътека. Да. Още история, ако искате. Можете да прочетете. Съм е чел. Става въпрос за едно време, за старите битки, за героите, които са умрели. И тук има красиви картинки, всъщност никога не съм се заглеждал. Още една книжка. Историка. Мара. Why the crew thought they would find magical artifacts and stone bridges beyond me? They came through breaking everything that don't look magical and stealing everything that did. It was horrible. Много са крали, много са така. A few pitchforks and rake handles aren't reason enough to put all of Stormbridge to the tenstone. Gresh say burn, Gresh say burn. If ever I find out who Gresh is, there will be some smashing and burning, all right. Кръгите начи викат Gresh. Gresh казва да горим, да горим. Gresh е един от... тези, които трябва да победим, да убием малко по-нататък, ще видите. И тук, ето, може да се вземе едно магаренце. Да не носи багажа. Това аз винаги го правя. Според мен е добро. Ето дядо Оуен ги продава. You ask me? We should have run the bastards out of these hills when we settled here. All those dung eaters left me were a pair of jacks and a half lame mare. The jacks I can part with for a price, though not for half as much as I could have a week ago. You interested? Продавани го за 300-200 жълтици, а си 1416. Мисля, че се съглася. Да. Чудесно. Ето. Ето ни го и нашето муленце, казва се Флеер. Или Светкавица. Светкавицата. И правилно. Я ти как се настроя, муф или не?
Hold ground. Engage. Не. Engage, move freely. Move freely. Ако е move freely, той ще бяга навсякъде. Магарито ще бяга навсякъде и ще го гонят и накрая ще го убият, така че hold ground е най-добре според мен. Да стои зад мен. Малко зад мен. И аз ще го пазя. Така. Значи аз знам, че в този град има освен Гьорн, има още двама души, които искат да се присъединят към нас. Или ще го направят, ако им платим. Значи има, мисля, че едно момиче, което е стрелец тук и още един рицар. Борец, така да се каже. Да, рицар. Все още не са рицари, но ще станат. Така че не знам. Има и още един, има един магиосник тук, да. Магиосника искам да го взема. Искам да го взема, защото искам някой да ползва моите заклинания. Заклинанията ми за съживяване и така нататък. Да. Така че ще взема магиосника и ще имам пари, защото всички струват пари. И ще имам пари вероятно за още един. Дали ще е стрелеца или... Стрелеца или другия. Не знам, не съм решил все още. Така. Тук е ковача. И тук е магазина. Така питаме ковача какво става. Son John may be able to replace any equipment you lost in the raid. Check with him inside. Така, неговия син Джон тук е на магазина, можем да си купим някой от него и тук има още един. Ордус Джарл. Stationed at the Northern Guard Tower where the Krug steered hitting in his ways. If don't been so blasted stubborn. If I hadn't been so blasted stubborn, I would have made it back. As soon as I salvage what I can from my house, I'll be heading back to the town. Ага. Значи една кула на север, общо взето. Една кула, където се пазят някои оръжия. И на този човек Ордус, братвата му е там. И secure Ordus axe from the Northern Guard town. Ага. Да му вземем братвата, т.е. оръжието и може да я запазим за нас. Така че идеално. Може ли да влезете вътре, моля? Така. Welcome to the Black Hammer Forge. The Krug stole most of our wares, but you won't get a better deal on what we got left. What can I show you today? И ето го магазинчето на Джон. Така. Значи тук може да си купим някои нещица. Сила 14. Все още нямам толкова сила, пък и пари нямам. Имам парите, но парите си ги пазя за друго. Така. Оръжия. 13 до 16. Братва по-добра от... Не, не е по-добра от моята. С оръжията ще останем с тези за сега, мисля. 3 до 11, да. Доста слабички неща има за все още. Това са ранните магазини, първите. Няма какво много да очакваме. Магарето още няма нищо за продажба. Така. Тази пръчка ще я дам на магиосника, мисля. Така. Нека да продадем. Ще продам това. Това. Защото имам вече, но... И този щит ще го запазя. Тази брадва ще я дам на Гьорн. Евентуално ще може да я ползвам. Продай това. Продай това. Този лък. Този лък някой ще може да го ползва. Това е за продажба. Това е за продажба. Да. Имам вече такъв. Точно. Това е... Всъщност е така по-бързо за продажба. С контрол. Това също е за продажба. Това също е за продажба.
А, ето, книжките ще ги дам на магаренцето. То да ги носи. И така си имам цялата колекция. Ето. Така, това е за продажба и другото ще го запазя. Мисля. Но, нали ви казвам, има и още едно момиче там, което искам да взема. Ще взема стрелеца, да. Мисля, ще взема момичето, което е стрелец. И така ще имам двама стрелци и един... двама борци, двама рицари и един магиосник. За сега е идеално според мен. Винаги поне двама стрелци да има. Така, този щит не е... Thanks for coming by. Come back again soon. За сега толкова. Нека да отидем да видим. В Хана. Тега ханджията. Странно приемница. But remember, Eaton's Roost is always open, rain or shine. Е, винаги е отворена стълноприемница. Там и ето го, магиосника, който може да се присъедини към нас, Зед. Greetings. I am Zed, the sorcerer, and as of late, Zed the bard. I arrived, I am told, just in time to miss the biggest thing that's ever happened in this wretched village. If you can use a sorcerer, take me with you. I'd certainly like to see some excitement somewhere in this kingdom. Normally I charge a fortune for my services, but I'd be willing to take somewhat less just to get out of this putrid place. Is my fee acceptable? Иска 900 злато и имам 1377. Интелект 12, не е никак зле, и ниво трето на природна магия. Значи той е само магиосник, няма изобщо никакви бойни умения. Ще го взема. И е така, ще го сложа малко по-нагоре, магарето да е на последно място. И ето, че ще дам тази пръчка на него. Той може да я ползва. Той вече има магията Възкресение. Чудесно. Но не може да я ползва, трябва да е четвърто ниво. И като дигне още едно ниво, ще може да я ползва. Така. Това е за продажба. И така, сега ще ни трябва достатъчно парички да можем да вземем и другото момиче. Мисля, като продам и тези заклинания тук и някой друга отвара, ще имаме достатъчно. Магическа броня, това е за теб, приятел. Така, всичките умения тук, в книгата. Тия ще ги продам, да. Ще ги продам. Така, значи, от тук, виждате, само мога да избирам 1, 2, 3 уменията и само тези заклинания мога да избирам на заедно, ако затръщакна с 10-я тон, мога да сменя. Ето, магическа броня, Healing Hands, лечителни ръце. Първа помощ, да ги дам. Така, и ето, най-вече сме 4-ма. Я да видим какво има и горе.